Ръст на заразените с COVID в цялата страна, Карлово в критична ситуация. Свършиха леглата в болницата. Протест на танцовите школи в Русе. От утре те трябва да спрат работа заради местна заповед. 7 седмици преди Великден отбелязваме сирни заговезни. На днешния ден искаме прошка. Това са обедните новини на БНТ в неделя. Добър ден! Необичайно много случаи на коронавирус. За неделя новозаразените за последните 24 часа са 2019 души, което прави 19% от общо тестваните 10614. За изминалото денонощие са починали 38 души. Поставените за последните 24 часа ваксини са 1244, с което общият брой на извършените имунизации в България вече е близо 338 000. Най-много нови случаи с COVID-инфекция има в София, следват Бургас и Варна. Най-малко новозаразени има в Търговище и Разград, а от утре в София с 20% трябва да се увеличат леглата за COVID-пациенти в болниците. Такава заповед беше издадена от директора на Столичната регионална здравна инспекция. Карлово е едно от местата, където обстановката се усложнява заради вируса. На фона на натиска върху здравната система в цялата страна, в града трети ден не намират решение. Местата в болницата са изчерпани, а ръстът на заболелите не стихва. Още за кризата, пред която са изправени пациенти и лекари, от Станислава Христозова. Добър ден! Добър ден! Трети ден ситуацията с ръста на заболелите в община Карлово и региона се задълбочава. Тук в многопрофилна болница за активно лечение доктор Киро Попов бяха разкрити допълнително 7 места, но те вече са заети. Към момента са хоспитализирани 51 пациенти. Ще се наложи да бъдат пренасочвани пациентите към най-близките здравни заведения. Те са в Пловдив. Това допълнително би създало притеснения и заради транспортирането на пациенти, които имат необходимата болнична помощ за лечение от коронавирус, тъй като Карлово е отдалечено на 60 км от областния град Пловдив. С голяма тревога медицинския персонал и общинския кризисен щаб следят ситуацията. В момента всичките легла в общинската болница доктор Киро Попов са запълнени. Ситуацията наподобява нивото от ноември месец 2020 година. Ако броя на заболелите продължава да нараства, вероятно ще се наложи да търсим помощ от болниците в град Пловдив. Всички масови мероприятия на територията на общината са отменени до края на месец март. Взети са мерки за повишаване на контрола по общинските пазари, в заведенията за хранене, в магазините. Ако се наложи, още повече ще затегнем мерките. Карлово и Сопот са най-засегнати от инфекцията в област Пловдив. Към момента на територията има 400 души, които се намират под карантина. Благодарим ти, Станислава Христозова, за корона натиска в Карлово. AstraZeneca с официално изявление за безопасността на ваксините от фармацевтичната компания съобщават, че поставените 17 милиона дози от ваксината им срещу COVID не показват повишен риск от проблеми с кръвосъсирването. От AstraZeneca подчертават още, че случаите на такива осложнения след имунизация с ваксината им не са повече от случаите, които биха възникнали по естествен начин при хората, които не са се ваксинирали. В клиничните проучвания не е имало случаи на проблеми с кръвосъсирването, което казват още от AstraZeneca, но анализът на данните за безопасност продължава. С началото на летния туристически сезон от 1 май България ще въведе зелен сертификат за всички туристи, които могат безпроблемно да влизат в страната ни. Те ще трябва да имат или документ за прекаран COVID и антитела, или отрицателен PCR тест, или документ за поставена ваксина. Ще бъдат допускани и туристи с поставена руска ваксина, това обявиха премиерът и здравният министър. Борисов отново подчерта, че настоява пред Европейската комисия за стриктно изпълнение на сключените вече договори с
доставчиците на ваксини. А Ангелов напомни, че страната ни е сключила договори с всички одобрени ваксини от Европейската агенция по лекарствата. До сряда се очаква и решението на агенцията за ваксината на AstraZeneca. И към една от сериозните последици в световен мащаб от коронакризата – домашното насилие. Двойно повече са жертвите на психически тормоз в Благоевградско за изминалата година. Според психолозите, едни от основните причини са загубата на работа и безпаричието. Насилника в някои случаи се извинява, чувства се виновен, нали? Но в някои случаи изобщо не изпитва вина. И това, което най-често насилника прави, е да убеди жертвата, че тя е виновна за това, което се случва. Затова огромна част от жените, които са жертва на насилие, не се обръщат към властите за помощ, защото те са убедени, че те си заслужили това, което се е случило. Насилника е казал: видя ли какво ме накара да направя? Аз не исках, ти ме накара да го направя. И жертвата в един момент решава, че тя е предизвикала всичко това, че тя няма правото да се оплаква, след като сама си е предизвикала това нещо. И нещата започват да се задълбават все повече и повече. Танцовите школи в Русе излязоха на протест заради поредното спиране на дейността им. Последната забрана изтече в края на февруари и от началото на март школите отново заработиха. Заради почти двойно по-големия ръст на хоспитализираните в областта, местният оперативен щаб реши да преустанови провеждането на репетиции и изяви в народните читалища, както и дейностите на фолклорни и други самодейни непрофесионални формации. Според представителите на танцовите школи, тяхната дейност носи здраве на хората и заявиха, че недоумяват защо ги затварят, докато заведенията продължават да работят. Ние сме най-големият инкубатор на бацили и COVID-19. Но първо искам да кажа, че ние тръгваме на това шествие с усмивка, с добра воля. Ние спазваме всички противовични мерки, отстояние 4 квадратни метра на човек, отстояние един от друг, проветряване и всякакви нужни неща, които трябва да се случат, за да има безопасност в залите ни. Една година живеем в ограничения и депресии и мисля, че е крайно време да отворим залите, където хората да могат да разтоварят психически, пък и физически. Не е нужно да се мери с двоен аршин и не е нужно да се спират само танцовите школи, или спират всички, или никой. За пети път варненци протестират срещу изсичането на гора в местността Коджатепе. Протестът се проведе пред сградата на общината. В местността се планира строителство, въпреки че от години се знае, че там е свлачищен район. Наскоро е изсечена огромна площ от укрепващата прилежащия скат Борова гора. Районът в Коджатепе е залесен изкуствено още преди 70 години, след проблеми с наводнения и свличане на земни маси. Теренът в момента се стопанисва от частно дружество. Живеещите в района предупредиха, че продължаването на проекта за застрояване застрашава имуществото и живота на стотици семейства. Според тях, унищожаването на защитната гора е предпоставка за още свлачища. И от света френските власти удължиха и този уикенд затварянето на част от Лазурния бряг заради коронавируса. Под карантина попада департаментът Алп Маритим с главен град Ница. Още една локална карантина е обявена за района на северния град Дюнкерк. Мярката там влезе в сила в края на февруари и беше удължена на 28 март. Британският вариант на коронавируса е особено разпространен в региона. Съседният департамент Па-дю-Кале е затворен за целия март. Наложените местни мерки имат за цел да избегнат нова национална карантина с тежки икономически последици. Важен ден за две германски провинции. Днес в тях се гласува за регионални парламенти. Изборите са тест за перспективите на управляващите християн-демократи да запазят властта си и след федералния вот през септември. Германските провинции Баден-Вюртемберг и Рейнланд-Пфалц са известни съответно с автомобилната индустрия и винопроизводството. Изборите там са белязани от корупционен скандал с двама депутати от Бундестага, от Християн-демократическия съюз и Християн-социалния съюз. Според проучванията, двете формации ще наберат по-малко гласове, отколкото преди 5 години. Недоволството след месеци на ограничения явно също ще окаже влияние. В
Много хора няма да оцелеят икономически. Много магазини са празни и човек се чуди какво ще бъде след 2-3 години. В момента правителството на Баден-Вюртемберг се състои от зелени представители на ХДС. Населението на провинцията е малко над 11 милиона. 4 милиона живеят в Рейнланд-Пфалц. Мнозинство в местния парламент има социал-демократическата партия, либералите и зелените. Според прогнозите, консерваторите рискуват да покажат най-лошия си изборен резултат в историята си в този регион. По правило, регионалната политика в Германия няма пряко влияние върху централната. Тези регионални избори обаче са тест за федералния вот през септември, който ще сложи край на ерата Меркел. През юни миналата година канцлерката заяви, че няма да се кандидатира за пети мандат. Особен тип книжарници се радват на голям интерес в Китай. Те са известни с причудливата си архитектура и са се превърнали в специфично място за култура. Книжарници, подобни на съвремени катедрали, привличат все повече внимание в Китай и бележат голям успех. Една от тях се намира в град Чанду, провинция Сачуан. Със своите арки и колони книжарницата напомня на храм. Хората идват тук, за да се порадват на архитектурата, да купят книги или да поразгледат. Идвам за някоя книга и да правя снимки. Видяхме в социалните мрежи. Страхотно е за селфита. Книжарницата е разположена на два етажа на 1200 квадратни метра. Предлага над 100 000 книги. През нея преминават 4000 души на ден през уикендите. Навиците на клиентите се промениха и ние се адаптираме, казват от управата. Искахме да създадем културно място с много цели. Тук може да пиете кафе и да прекарате следобеда в четене, казват още менеджерите. Много от този тип книжарници са проектирани от фирма в Шанхай, която се ръководи от 30-годишна архитектка. Тя казва, че екипът ѝ се вдъхновил от библиотека в замък в Испания. 7 седмици преди Великден празнуваме сирни заговезни. На този ден по-младите искат прошка от по-възрастните с думите «Прощавайте». В народните традиции празникът е свързан с различни ритуали, сред които и така нареченото хамкане на халва. Тя е предпочитана и за трапезата на румънците по време на постите. Какви са особеностите и тънкостите при нейното приготвяне, разказва Даниела Димитрова. Златин Йорданов израснал с аромата на пресен тахан. Семейството му приготвя халва над 30 години. От малък съм захранен с халва. Това е наследствено от баба ми и дядо ми. Той е занаят, съм го научил от него. Там беше повече ръчен труд. Затова днес от модерните машини в цеха му на час излизат по 300 кг халва. Работа е сладка. Съставките на халвата са главно захар и тахан от слънчоглед. За да се сгъсти към натуралния продукт се добавя екстракт от човенов корен. Изпича се на 125 градуса. Най-важното нещо за производството на халвата е омесването. Халвата ни продължаваме да си омесваме на ръка, защото става много хубава. Дали е направена майсторски халвата се познава, ако се къса на конци и топи в устата. Голяма част от продукцията на Златин Йорданов е предназначена за румънския пазар. Въпреки, че той е залят от ефтина украинска халва, румънците предпочитат българската. Затова търговците на едро бързат да заредят магазините в северната ни съседка за празника, въпреки пандемията. С затворените граници също оказва влияние. Надяваме се с тия ваксини да ограничим до някъде това заболяване, за да може всичко да си влезе в нормални граници. След сирни заговезни халвата е на още по-голяма почет сред спазващите Великденския пост, защото в нея няма животински продукти и освен това е богата на калций. Обрат във времето през следващата седмица, но повече подробности сега ще научим от Павлета Терзийска. Здравей! Добър ден, да, точно така, след слънчевото и определено по-топло време днес след обед. През новата седмица ни очаква по-динамично време с валежи, както от дъжд, така и от сняг. А причината – пореден средиземноморски циклон, който ще премине през Балканите и ще донесе и по-обилни валежи у нас. Утре с обръщане на вятъра от северозапад ще започне да нахлува по-студен въздух, ще бъде и по-ветровито. Освен това, за утре в части от страната има издадено и предупреждение от първа степен – жълт код. Но за какво точно и най-вече кои са районите, оцветени в жълто, ще видите след малко в прогнозата за времето. Благодарим ти, очаквам.
очакваме те след емисията и за радост на хората, които най-вероятно очакват и да се качат отново по зимните ни курорти. Иначе още новини и акценти може да научите на нашия сайт и разбира се на мобилното ни приложение. Хубава и слънчева неделя!